Здравейте! В този видеоклип ще покажем модулът за SEO оптимизация на професионален уебсайт за недвижими имоти към софтуер за недвижими имоти. Така, това, което ще покажем първо е списък с новини, които сме създали. Естествено, добре е новините да бъдат с няколко изречения малко по-дълги, но и този формат може да свърши работа. Как се създава такива новини? Натискаме на бутона Добави и записваме определена новина, която касае даден район, регион или тип имот. В самата новина, след като напишем заглавието и описанието, в URL адрес на търсачката пействаме URL адресът с резултати от търсене. Какво се има в предвид? Когато се намираме в дадено търсене, избираме параметрите от търсачката, които ни вълнуват към дадената новина. Тези параметри, примерно, можем определени типови имоти, ако новината е за определени типови имоти, за определени, примерно, ново строителство, за определен квартал. Избираме се от търсачката параметрите, за които новината е актуална, натискаме бутон Търси. След което копираме в браузърът адресната лента, копираме адресът от търсачката и по-специално тази част, която е след уебсайта. След като изпишем уебсайта, имаме адрес, който е по този начин: Advanced Search PHP, въпросителна и определени параметри в търсачката. По този начин копираме URL адресът на търсачката и го поставяме в полето адрес на търсачката. И по този начин в новините излизат съответно тези имоти, които са подходящи към дадената новина. Ето, в случая към тази новина излизат ето тези обяви. И винаги актуалните обяви ще излизат към съответната новина, за която се отнася. Ако примерно пиша статия за ново строителство, мога да направя да излизат отдолу обяви само ново строителство. Ако пиша статия за Слънчев бряг, мога да направя да излизат обяви само Слънчев бряг или съответно за Несебър. Ако пиша статия за двустайните в някакъв квартал на Пловдив, мога да напиша да излизат примерно само двустайни в този квартал на Пловдив. Всички новини, които конфигурирам по този начин с URL от търсачката, ще създам за търсачките за Google определени страници, които съдържат снимка, текст описателен като консултация или обращение към клиента и отдолу актуални от уебсайта новини. По този начин този адрес има огромни шансове да се класира за даденото търсене, тъй като той дава експертиза, дава снимка и конкретни актуални обяви за недвижими имоти. Търсачките това в един момент го разпознават и помагат на уебсайта да доставят на клиента именно тези конкретни адреси в търсачката. Се класират на определените ключови думи, за които са създадени.